концертирате малко към родна, към Золберово си. Колко на колко е? Ще ме питат. 3 на 2? 4 на 2? Ало? Да? 4 на 2. Ко? Добре. Да, и сега почнаха трет. Да. То кому ли там? Спокойно ли? Само балон. Пак там ли сидят? Защо там паса, моето момче? Ефе, навънка бе, моето момче, няма проблем, ти е навън, защо вътре там ще ни я вземат? Затова говорим, като си приказахме от 9 за преста. Набутаме ли този пас, там е опасен вече. Айде, Рахнев, Рахнев, айде сега да влезем вече. Сега да влезем, Рахнев, давай. Отстани Денка, остани с Ефелта. Браво. Кондев! Сами също средата с папката. Не, че влезеш папката и Хасан ще дава на Излизай! Ела насам, Марти! Марти, ела тук! Марти, насам! Не, Ефе, няма кой, ето, Рахнев на вратар може да трябва! Браво! Ната папката да иска топката! Давай, Насе! Ти си моята гордост! Удар! Браво, Насе! Главата тука!
3. Да, трети вкараха. А що ми струва, че ще са 4? Сега оттам, да разсудиш го къде. На линията, атакуваме вратария с удара, давай! Ефе и Рахнев да останат. Марти, влизай! Ви? Как ще кажа да бе Не, влизай. Той се скара първо по време, пак само вика би. Е, вътре. Само да учиш. Защо да тренира пред според? Ти нямам тренировка, тренира пред според. Право го съжалявам ти вратач. Аз най-тежко ми беше от цялата работа. Он е там, не го ли гледаш? Няма го. Преди годините. Кой ти каза? Без ръце. Ефе, без ръце отзаде. Не, те са от малко. Инструменти, иначе го слагаш на инструменти, го буташ без ръце. Ето, че от малко е още и бутат ръце. Крис, съдийката малка ли е? Колко годишна? Да. 30 ще ги има. Тя от сега ли почва? Не бе, не съм я виждал. Тя може първа да се отнася с жена. А, ние бяхме... Давай. Наско! 34 000 фанатизирани фенове са на крака. Спиридонов ли му е подарил? Да, пък не ще ходя с мен. Аз си гледам нас. Имаме ли билети? Хайде му. Ко? Билети имаме ли? За къде? За май. Не, бе, да, не съм платил. Не ги дал още. Не ги дал. Чуеш ли? Да. Аз мачо много не гледам. Да, аз съм избър да седна да данат като спаринг. Примерно бих чел в Испания. Испания, България. За почивка съм. Ама... Така, смяна. Наско е, Павел, Марти, Ефе. Наско, Павел, Марти, Ефе. Не го оставя да направи. Отивайте се привличат. Нас е Вола. Аз е железен се. Типична девятка. Трябва да е там, где трябва. Денев да излиза, Денев! Денев сам! Излезте, Емре и Симон! Браво, Дека! Емре и Симон закъснявате! Давай! Още!
Браво! Това видя ли? Кой кара, видя? Не. Наско. Вълка! Мони! Баща ти не бил видял. Повтори го. Те само ме разсеват тук. Всички се дразнят. Момчета, хайде стига сме се поздравявали, дигнете, дайте малко да потичаме. Дошли сме да тренираме, не да се пляскате. Сега намери ти. Давай, излизай! Давай да играем! Стигай обувате малко! Добре! Давай движение, бързо! Не нападаме интензитета! Бързо, оп! Отлично! Отлично, браво, движи! Сами! Влизай си, добре! Падарев изчези отзад една. Бързо! Не ми искам да се включа всяка атака. Върши 19 момент. Първа! Падарев, ти си! Браво! Внимателно! Момчета, айде да движите малко повече без топка. Има 9-10 минутки. Искам малко по-живо да стават нещата. Сега трябва да покажем колко тренираме. Пък нашия иска да изи вълники и после значи ти вземат. Не, просто да стана среща под вълници. Минде в Нова Загора си печели матрицата. Взимаме го до година в петела стои, обаче малко да го мъча да пътува Никакъв смисъл няма. Ето той ме. Виж кучето е малко. Давай да върви топката, бързо! Стане, няма шалата там! Добре! Браво! Браво! Браво, отлично! Добре, това е! Ай, стига сте поздравяли, връщайте, взимайте! Стига стои поздравяване! Ще ви дам едно поздравяване! Само бой! Поздравявай се, ще кажеш, че тренировъчен матч, дайте малко живеете! Вие повече енергия фърляте и следете гепи, отколкото да играете в футбол. И това е важно, Киля. Не е важно. Да се поздравиш. Се поздравиш после. В тренировъчния мач не е важно. Те по половин час се прегръщат и се целебритват. Ама Кристиан тъй го час, щом се кара последно. Да се има уважение. Браво! Айде сега! Добре! Добре! Нищо, дай, играй! Реакция! Реакция! Рахнев, много си назад! Падане, връщай! Потъча! Отивай на тъча, Паданев! Паданев, стига си право за слони, бе! Баскетбол не играй! Тръгна Кондев! Ехи! Браво! Снощи пак такова. Браво, Паданев! Снощи бъде гола. С кой играха снощи? С Куба ли? Края на август, началото на септември ще. Защото двата ги даваха един след друг. На 90% или на 30 септември там август, или на 1-2 септември. Няма къде. Няма да е по-късно. Кое? Първенството, макар че май били 10 отбора, само може да е по-късно малко. Браво, Кюсине! Тръгна! Денев, влизай вътре! Между не, от другата страна защити към ни. Засара се. Добре! Не там. Завършвай! Браво! Падарев сами остават.
Айде, дай, живо! Конде, вади малко, бе! Рахне, що не влизаш, бе? Кой каза да се размият? Да има интрига. Беше на моето. Алте! Пътята показа алте! Прибирай! Настане, обърнете се! Хайде, влиза, такой! Монка! Добре! Хайде сега, ела тука! Падаре! Закъснял си! Падарчо! Дине, фади, бе! Сами, хайде, бе, моето момче, футбол играем, бе! Виж го где е. Го влима. Той е бил покрай на той не ориентира. Ами аути, тя не покрай него. Не, огнена спешна. Бутилка от фанта да има, да не е фанта. Диагонал! Тръгна! Айде сега Спиридонов. Браво, моето момче! Браво, сам до края! Нямаше, бе? Да, тук нямаше грам. Той мина за гърба му. Аз мисля, че нямаш. Ама... Ван кабината. Хайде, давай! Падаме в маркирай с човека и отстъпи назаде! Спиридонов. Фани 8 номер, бързо Спиридонов падаме да види в линията на защитата. Вратар! Не може да вкараш гол със свири. Дими, ако става или няма гол? Няма гол, нека да влезе. Не прям свободен да е. Айде поздравете децата. Пак не са поздравя. Ей, сега вече ги поздравете.